край. Виждаме плътника, виждаме косата, виждаме деколора, знаем какво се случва. Добре дошли в поредното издание на Ли ще си пребава косата. Днес, дами и господа, е легендарно издание, тъй като за първи път от сигурно година и половина ще разкарам черното. Разбира се, с помощта на моят най-добър приятел, а именно деколорът. Така, първото нещо, което трябва да направим е да отделим предната част на моята коса, защото не знам дали се личи на камерата, но тя е мега мъртва отпред. Трябва и точно една капка деколор и ще окапе. Така че сега внимателно ще отделим всичките розови части отпред. Добре, сега ще нанесем деколор на цялата останала коса. Съм се виждала без черното назад от страшно много време, просто нямам търпение. Взимаме нашата Бакуган чашка. Това го направих миналия път и мисля, че се наядох с прах, но май ще го направя пак. О, майко! Деца, моля ви, не го правете това. Това само като дишам покрай него е ужасно. Добре, направо ще ги смеся и двата. Сега като човек. Пак съжалих. Имам рана на устната и в момента имам прах по нея. Мечка страх, не, хайде. Между другото забравих да спомена, че в момента се боядисвам интензивно, защото утре започваме снимките на Кървава луна, сезон 3. Ще да го изчакам 40 минути, така че ще се завърна след малко. Мисля, че спокойно можем да кажем, че Линшо си преба косата зверски. Изглежда ужасно. Стана на зверски петна. Този деколор вече не е най-добрият ми приятел. Ще се наложи да отида до магазина да си взема още два. Ще видим как ще скрием това и ще се завърна. Добре, дами и господа, дегизирахме се и сега отиваме до магазина за още деколор. Вали страшно. За съжаление от деколора, който ми трябваше, имаше само една кутийка, затова взех някакъв друг. Този не съм го пробвала преди, надявам се да проработи. Така, това нещо е тотално различно от последния деколор, който използвах, защото тук има 3 неща. Прочетох стабилно какво трябва да направя и съм готова да спася косата си. Косата ми трябва да е леко влажна, затова ще я мокрим. Нищо, че до сега я сушах с сешвар. Маля хора, този деколор мирише тотално различно. Мирише добре даже. Дами и господа, този деколор не направи абсолютно нищо. Въпреки това смятам да накляпам боята отгоре и просто да се приключва. Както винаги няма да ми стигне времето, така че последвайте ме за час 2.